Ето ни отново в студиото на преди обед. Той притежава най-легендарният мустак в българската естрада, а култовата диско група, в която пее, първа налага, уважаеми зрители, атрактивното сценично присъствие с танцово шоу. Тази година въпросната група навършва 40 години от създаването си. А с съпругата му са почти 50 години заедно. Има две дъщери, радват се на трима внуци. Казваме добре дошли на именника Петко, трамвай номер 5 и неговата любима съпруга Ани. Здравейте. Добре дошли и честит имен ден. Благодаря. Благодаря. Носа тук лека почерпка. Благодаря много. Саша, ти ще хапнеш и бомбонче, аз по-късно. А пък ние носим подарък. Не, там съм сложил такова основното ядене в коридора. Основното, да, носим подарък, те си ще го връчваме. Тук ти си донесла едни снимки. Да. Имате много такива, разбира се, логично, за близо 50 години заедно. И разбрахме, че не сте имали време да се хванете и да ги потриете като хората. Ето, затова ние ви помагаме да направите първата крачка в тая посока. Много ви благодарим. За да може да ги показвате. Много ви благодарим, да. И на децата, и на внуците. Да, да ги подредите, семейната история да се вкара в ред. Много благодарим. Как сте, милички, сега? Петко, какво става с тебе? Именник си, как се чувствуваш? Много добре, се чувствам. Младея. Еми, то с такава жена ще младея. Да, точно така. И тук аз веднага се загледах в черно-белите снимки, които ни връщат просто в един съвсем друг, други времена. Ето, тук, друга епоха. Това, кой е един момент от вашия живот? Това е 72-а година. Това беше първата група Студио В, което направи Вили Казасян. И тук са Пепи Цанков, Бойко, Надето Казасян и Яни Върбанов. И всъщност, точно докато ти си в тази група, срещаш твоите Ани. Нали, да, така? Малко след като станах известен. Виждаш ли? Виждаш? Да. И как и сега ще известния? Да, Фенка ли беше? Не, случайно се видяхме, но тя знаеш, че вече аз съм пропел. Ани, да скажи, как го срещна ти, Пет? Най-случайно наши приятели решиха, че може да ни запознаят, а той наистина вече пееше и беше доста атрактивна групата и контакта беше. Беше ли вирнало се? Не. Още не. Още не. Още не. Значи, после го е вирнало. По-късно. Да, да, да. По-късно. А ти спомниш ли си? Спомням, да. Самочувствието как беше в тези години? Първо да кажа запознанство, бях на един купон. Сега, както му казват младите, с един мой приятел Персиан от Русе, пиени, страхотен. И тогава се запознахме с Ани и той се запозна с бъдещата си съпруга. С бъдещата съпруга. Да, и така се оженихме. Той първо, след това аз. Сега помня... Любовна среща. Да. Да. Сега помня, че като заведох Ани в Ловеч, майка ми, Бог да я прости, ми каза след време, като я видях на вратата и разбрах, че това ще бъде твоята съпруга. Е, той точно така става. Ние преди малко видяхме снимки от сватбата ви, да, която не е минала без работа. Разбрах пък аз преди малко от тебе. Да, значи в деня на подписването, тогава се подписваш само. Отидохме, да, църковния брак беше забранен. Да, в хотела Рила, заедно с кумовите. Вили Казасян не беше кум и Надето. И нашите родители бяхме в хотел Рила на един обяд и оттам бързо тръгнахме за Пазарджик, защото имахме концерт с бенда на радиото и с тая група Студио В. Но тръгна той, аз останах да го изчакам и за вечера, но падна мъгла и тя не може да се състои. Те не се върнаха. Чисти просто. Как се чувстваше булката в този момент? Веднага беше насрочена следваща дата, да, на която вече всичко да бъде както трябва. Но тогава пък завеля страхотен сняг. Ага. И съответно никой не може да дойде. Беше много от София. Природни стихи ви провалят купона. Е, и какво? В крайна сметка, като никой не е могъл да дойде, какво става? От София не можаха да дойде. Ние си направихме сватбата с хората, които бяха на место в Ловеч. Да, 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 в началото, като вече, нали, се ожените, загаджихте си и прочее, Петко си ходи напред-назад, той да, много става още по-известен, да, още по-харесван, пътува. Ти как се справиш? И тя ходиш. Ти емоционално как се справиш с това? Значи, ревност? Може би щях да се срина, но бях в ансамбъла на Строителни войски и по същия начин и ние пътувахме и някакси нещата си вървяха паралелно. И децата кой ги гледаше?
Значи с децата беше доста трудно. В началото свекърва ми идваше, непрекъснато командирована, след което те почнаха да се гледат сами, защото те са с много голяма разлика, 12 години. И, да. И съответно каката пое. Да. Белерина. Бе била назначена да се грижи за сестра си по най-отговорния възможен начин. Да, веднага пое. Сега, вие сте близо 50 години заедно. Впечатляващо дълга история. 47. 47, но почти 50. Именно, да. Бракът по принцип е крехка ваза. Много хора го чупят много бързо. Вие вашия сте успели да го опазите. Та, кажете какво е лепилото? Значи аз мисля, че лепилото е да не се вторачваме един в друг и това, че пътувахме много, много ни помогна. Тоест, значи, сте били прекалено много заедно. Не, не сме казваш? Били. Точно това мисля, добре, че... Това е една от съставките, това така ли? Това е една, но доста важна, според мен. Друго нещо важно, Петко, от мъжа. Той нека да кажа. Другото важно, ако нещо се появи така изненадващо, да има компромиси от двете страни. Например? Например, да се стигнем до някакъв разговор или нещо. Сега и гледаме турски филми и там се говорят постоянно. Склонни ли сте да бъдете откровени за това какви компромиси ви се е налагало да правите в годините? 47 години са много време, сигурно да. Е имало не една и две ситуации. Но, значи, аз забелязах, че обикновено нашите разправи, ако мога така да кажа, бяха свързани с децата. Не толкова, че имахме различни гледни точки, кой как трябва да си отгледаме децата. Например, дали си достатъчно строг, дали си достатъчно либерален, дали трябваше това да се позволи. Кой коя теза защитаваше? Да. Аз бях най-демократичната възможна майка. Браво, поздравявам. Да, аз смятах, че нищо не трябва да им се забранява, само любов. Петко явно не е бил съгласен. Аз не бях много съгласен, защото трябва да време на време, а те бяха момичета и няма какво да направиш с тях. В смисъл, трябва да баща не може да... Искаш да кажеш, да ги ошамари. Това ли казваш? Трябва все пак и да си строкма и да си мил си с тях, защото... Душички, момичета. Те го заслужаваха и до сега го заслужават. Добре, ние преди малко така се докоснахме до тази тема, която на мен ми е любопитна. Ето тук сега, като става въпрос за децата, ето това тук... Това е изписване на каката. Ага, да. Първата да, рожба, която по квартири сте... Която я мъкнахме, да, навсякъде и тя беше като войник. Първата, да. Не е имала друг избор. Не, нямаше тя, горката нямаше никакъв. Въпрос е, имало ли е наистина момент, в който е имало вирване на носа? То може би е неизбежно, когато човек... бъде толкова успешен, стане толкова известен, особено в едно такова много затворено и стерилно общество, каквото беше социалистическото едно време. Не, аз съм примерно, нека аз ще кажа, тя да каже и тя. Не е имало, защото аз не съм го правил с всичка сила и вече на живот и смърт. И не трябва да се прави така. Трябва, в смисъл, за какво трябва да има вирване, като веднъж се горе си това си каза, долу. Още не беше. Да. Значи има нещо предвид жената. Ние се хващаме за думата, разбираш? Не, може би тя мисли така. Това от нея не гледа точно. Я да видим какво мислиш ти, Лести. Веднага почва разминаването. Да, на мнение. Кажи, боли. Значи, в моментите, да, в които имаше вирване, веднага беше приземяван много бързо. Много бързо. Ми изразяваше се, примерно, аз излизам и без много обяснения, което няма как да стане. При положение, че ти оставаш с двете деца вкъщи. Да. Да. Аз пак излизам и няма как. Да, не може. Да, ти му казваш. Ако обичаш. Да. Ела, защото тия две дечица... Нещо се правиш и дата. Да, имаше моменти такива, когато... Да, беше много звездно положението в един момент. Ма ти си го разбирала, предполагам, все пак. Изцяло. Изцяло. Такава му е работата. Да, такава му е работата. Аз много ви благодаря наистина за тия години, които бяхме заедно. И сега сме. И сега. Тя такава любов към децата и такова разбиране към мен, че аз мисля, че друга жена не би могла да го направи. Не би, а за това 50 години само стази. И много ви благодаря в ефира, да знаете. Това ще го казвам постоянно. Известна съм с това, че съм много търпелива. Макар, че сме една зодия. Сега твърди се, че и скорпиони идват. Той преди малко, добре, нищо няма да казвам. Преди малко той злослови за скорпионите, само това да го издам. Чувал съм, че жените скорпиони са много властни, темпераментни и налагат себе си. Може така било. Асцендента също е важен. Добре.
Така че... А това какъв е, че днес сме много взводите. А знаеш ли, че бил почнал ретрограден на Меркурий и сега е ретрограден Марс? Чух ужас. Да, пълен ужас пак. Добре, това може да е ужас, обаче за наша радост си обещава, че ще ни покажеш как приготвяш нещо, което колко често готвиш. Непрекъснато и много. Какво е? Непрекъснато и много. Да. Всичко готви, абсолютно. Добре, значи да отиваме на нашото кухненско сетче, за да видим какво ще ни покажеш сега. Петко, давай и ти, ние ще... Ако не помагаме, ще се опитваме да не пречим. Ани, си ти готвя на тебе непрекъснато. Да, аз си му готвя. Ти, Анички, какво сега ще ни приготвиш? Аз сега ще ви приготвя. Ако искаш дезинфектант, имаме ръкавици, ако искаш. Аз да дезинфектирам, ако случайно кажеш, че има нужда нещо да... Дезинфектант, но без ръкавици. Ето, Саша, ето. Не мога да готвя с ръкавици. Смориш дезинфектанта, не можеш да го стигна. Дай, Петко, ти сложи, искаш ли? Малко. Така. Ани, разказвай. Значи, ще направя един много бърз щрудел, защото няма как да се завихрям. Да, Здабела, не се пореш, моля. Не, няма да се порежа, стой. Ябълков щрудел ще ви направиш сега набърз. Да, ябълков щрудел ще ви направя много бързо. Искаш ли нещо да помагаме? Не, абсолютно се справям сама. И няма ли ги белиш тия ябълки? Не, няма да ги беля, няма да имам време. Добре, по принцип така ли ги правиш? Да, знаем, ако решим да си го правим вкъщи. По-добре е да ги обелите, но и ябълките да са леко киселички, ако си го правите вкъщи. Да. Но сега нямаме. Колко ябълки? Две. Какво най-много обичаш да хапаш от Най-Ани? Имаш ли си любими Май? Всичко, значи, каквото наготви, страхотно. Страхотно ги прави всички неща. Даже някой път за първ път пее нещо, аз така доста резервирано викам нещо, ще го обърка. Но то не стане. А то не, тя го прави страхотно. Просто не знам. Всъщност, вие както сте пътували много и сте нямали никакво време и сте били свръхангажирани в продължение на десетилетия. Да, аз ще ти го намаля. Плюс, на колко го искаш? На 5. На 5, добре, да. Ето така. Сега сте много по-свободни и имате много повече време, което да прекарвате заедно. Коронавируса допълнително е помогнал и на вас, както на всички други хора, да се затворите. Да, точно така. И разбрах, че в продължение на няколко месеца сте си били на Синеморец, където имате къща. Да. Там как беше? И там слободия, там всичко е... Изобщо никакъв грип не е имало там. Там не е имало. Така ми се струваше. Хората бяха един до друг. Много народ на плажовете. Анички, ти помагаме. Не съм чул някой се заразил. Там може и да има, не знам. Не, аз имах предвид, когато едни хора свикнали да живеят толкова динамично, в един момент идва момента, в който си остават заедно вкъщи и живота започва да тече на много по-бавни обороти. Усещането какво е? И как се променят отношенията? Не, значи... ние си знаем всеки задълженията, правата и в колко часа какво се случва. Е, в колко часа какво се случва? Тоест, вие живеете по режим, който... Усилим малко. Не, добре ми е, добре ми е, идеално. Ани казва, че и е добре, на мен ми е идеално. Слушай жената, не знаеш. Кажи сега какво е вашето всекидневие. Еми, всекидневието ставаме, рано ставаме, естествено. Аз ходя да направя една обиколка, се разхода. И почвам с кафетата, едно, две, цигари повече. Пуши се. Да, аз. Да. Ей, бе, Петко, не ги отказа ти. Да, да. И след това почваме да се чудим, какво обядваме, естествено. Следваща точка от мен. Четири лъжи си захарни с лъжани. Да, четири малки лъжи. Но тя е готова с рецептите. Оречка слагаш. Оречката слагам. Леко. Стъфите почивам слагам. Обед. Аз ще ги приготвя. И след това гледаме BTV. Много се радвам. Да, гледаме BTV. Да. Любимата телевизия. Всъщност стане ежедневие. Ето, децата се обаждаме всеки ден, сме в връзка по няколко пъти с тях. Налага. А колко често помагате за внуците? Аз помагах много, но вече нашите внуци пораснаха, да. И нещата ми... Какво беше поела, когато бяха бебета? Значи, когато бяха бебета, бях на повикване и непрекъснато. Ела, вземи го, върни го, доведи го. Същото продължи в детската ясла, в детската градина, в училище. Ти си беше баба на щат? Да. На повикване. Първо на свободна, първо на свободна. Да. Дай да го усилим това малко. Не, мен ми е идеално. Петко, не слушаш, Ани. Ти не се обажда, да. Котлона на Петя е идеално. Ама, Петко, защо се бъркаш, бе, Петко? Говори си с 10 тази. Защото не трябва да има време. Ето.
Добре. Да, е, а как си гледаш децата? Пак ли толкова демократично? Да, още по. Значи внуците се обичат повече, лигавят се повече. Там беше либерална мама. Това не е ли риск с прекомерното раздигане? Значи, не е риск, защото родителите пък са по-строги. И някак си нещата са балансирани. Се компенсират. Да. Не, аз също вярвам в този начин, въпреки че има странични ефекти. Мене майка ми също ме гледала тотално демократично-либерално. Слава Богу, не се провалих напълно, но това обяснява много неща. И действително, човек като живее с любов и свобода, става по, да, как сказав, по-щастлив. Но така, пък има проблеми с дисциплина и отношения. Какво си пърса тук? Ванилия ли? Сега малко ванилия. Добре. Много здраве на кацата да пържи. Разбъркам, да. Ние сме приятели. Стъфитки сложим. Сега внуците колко са... Ти се месиш на бръкъсто право за вкъщи, така ли? Вкъщи, така е изнервеш. Петко, говори си с Деси. Ние сами се оправяме. Ние виждаме как стоят нещата във вашия дом. Няма нужда да разпитате. Ти като гледам не му обръщаш внимание. Не, така съм свикнала, за да се съхраня. Петко се опитва да каже нещо. Съхранила се. Много добре гледана за възрастта си. Затова, да, защото не обръщам внимание. 50 години да изкараш един човек, ние хубаво го казахме, ама това е цял един живот. Да, рекорд. Ние сме рекордьори. Трябва да почнете да мислите как ще празнувате. Златна сватба. 50 годишина. Междувременно ще трябва да празнувате, така да се каже, редовните си рождени дни, които предстоят. Да. Планове за това имате ли? Да. Винаги каним децата и така най-близките ни хора и някъде навън. Така, Анечка, какво ти подавам? Вече нищо според мен. Нищо. Това е достатъчно. Той ти се опитваш да и се месиш. Аз ви се трябва ли? Накрая ще изнервам. Те хората не знаят, че не се е запекло добре. Сега могат да разберат зрителите ни. Искаш ли да преговорим какво слагаш в плънката? Значи в плънката. Без да те прекъсвам да си правиш каквото правиш. Да не влезем във времето. Значи плънката е краве масло. Ябълки най-добре кисели, малко орехи и стафиди. Да. Това е всичко. Захар и ванилия. Захар и ванилия. Молите, и си взела бутер тесто сега. Да, бутер тесто, което се нарязва на ленти по този начин. Сега след... и плъката запържваме колко? Така малко. 5 минути. Абе, може и повече. 5 минути запържваме. Значи според Ари... Да, просто. 5 минути според Петко, може и повече. Стига толкова. Има, този щрудел има версия Ани и версия Петко. Петко вика, стига толкова. А ти готвиш ли нещо вкъщи, като толкова много кълдаваш? Готва, да. Капама правя. Капама. А, добре. Значи, това е хубаво. За Коледа. Майстор си на месата. Едничко. Майстор на месата, макар че нямам меса почти. А защо? А, така, просто съм свикнал. Да ти го разбира. Много рядко имам това. Но когато дойдат децата, те са месари си. Нали? Тогава правим ребра, скари, не знам какво. И ти ли не ядеш месо? Покрай него. Солидарна вече. И как се обвисва? Как ви влия да не идете месо? Не виж как изгледа. Началото така ми беше странно. На цялото готвене пък да почна и без месо да готвя. Сега обаче свикнах и... Анечка, какао ли слагаш? Не, канела. Канела, а, канела малко в яйцето се слага. А, да, наливаш ли да канела? Да. Сега, вие трябваше да си отбелязвате юбилея по повод за трамвай номер 5. Всъщност, концерт. За това сме се събрали. Да, и какво сега става с това? Значи, поради тия обстоятелства с този коронавирус, имахме дата на 5 ноември, но го отлагаме концерта. За, до година, за октомври, защото аз не съм сигурен, че това нещо ще мине и пролета. В смисъл, дай Боже, дано да мине и дано всичко да е наред. А вие искате да го направите като хората, как се казва, с да, пълна зала на 100%, не 50%, 30%. Точно така. Да не правим по 2-3 концерта, да направим един концерт с пълна зала, с... Но предвид, че имате дата, предполагам, че сте били почнали да се подготвяте. Да, което означава, значи, че се събирате. Събираме се, репетираме, сега малко ще подпуснем. Mm-hmm. До година на 22 октомври всъщност, това не е запазената дата, в зала 1 на НДК. И понеже през групата са минали доста момичета, ще се помъчим да ги докараме. Някои от тях са в чужбина. Да ги вкарате всички. Да, в един момент да изгледат. Имаме една... Саня е в Париж живее, Джанет е в Канада,
Ваня в Австралия, Яблена в Италия. Значи трамвая ще трябва да пообиколи малко, да, за да събере всички пътници, които са нужни, за да, да се отбележи подобаващо. Ние тук ще държим в течение, да, само да знаете, да, междувременно. А ние с Ани сме готови с плънката, вече нанесена, да, в бутрите стопа. И къде се слагаш в ние? Абсолютно. Аз съм шеф-асистент. Ани е много прецизна. Сега тя наряза така на нови правоъгълници, да, за да мога завием. Да. Завиването е голям майсторлък. Гледай ти се очета. Ти, Петко, когато се научиш да завиваш трюда, тогава ще даш кол. Да, тогава се обажиш. Извинявай. Да, сега това, че имаш име ден, не те прави. Не, по никакъв начин. С какво напрежение гледам аз? Няма ли да е по-лесно, ако е на по-голям квадрат и само го прегъваш? Мали, тя дава кол. Не, аз само питам. По-лесно защото е, но това бутер тесто ми идва малко-малко, но ще се помъча. Но не, трябва повече тесто и трябваше. Мен ми трябва всичко по-много. Сашко, дръж отдолу. Аз правя всичко по-много, не, да, няма нужда. Не, аз според мен, трябваше... Петко, кажи. Петко, веднага се опазда. Според мен трябваше на бутер тестото, така, на дълго както е, да се направи на руло и да се зави така, е, като зона. Те се завиват. Те се правят на такива пленгички. Ето ги. Така, сега двамата са много досадни. Да, да, улица. Нищо, не. Нищо, ние ще се разберем. Малко ни е малко тестото, верно, но... Малко ни е малко, значи аз малко, защото скъпо и малко ще купиш. От фамилия. Значи това е един диск тук, който е... Така, при доста години, но тук има 20 песни, 20 хита наши. Подарявам ви го. Благодаря много. Да, това време, всичко по принцип. Да, така. Трамвай номер 5, усмивката, стих от песен, Слънче момиче. Всичко готово. Да. А за този концерт, за който говорим, може би... До година 22 октомври. Да, 22 октомври. Пак ще му поканете тогава да кажа, когато е по-наскоро. Може би ще направим едно сиди само с балади. Сега подготвяме даже... Вие какво си шушукате? Слагаме конфитюр. Конфитюрче малко. Конфитюр забравихте. От кой от Праскови? От Кайси. Конфитюр от Кайси излагаме. Знам го, това е ли от Праскови може? Може, в случай от Кайси. Сашко, държ хартията. Кайси нищо няма да държиш. Сашко, да помагаш. Момент. Нали говориш ние? Сега междувременно... А Ани сама се мъчи. Не, така си дам кураж. Междувременно ние да кажем на зрителите, че с Ани си въртим студиото, ще го сложим във фурната. Ще следим как върват нещата, докато фурната е загрята на 200 и... Супер! Отгоре и отдолу на 200 само и нещо. Само на 200. Само на 200. Колко време го печеш? 10 минути. Ой, само 10 минути. Да. Това е време за едни реклами. Благодаря ви много. Много ви благодарим за това гостуване. Мир, любов и разбирателство ви пожелаваме. Пожелаваме да изкарате още 50 години. Сашо, няма търпение да опиташ труда. Най-малко. Най-малко 50 още. Поздрави на вашите деца.